Tabii. Bir Polak. Ha, Polak. Не знам да шадо плена ли то как го убих. В смисъл това трябва да го шадо пленам. У въздуха ланта. Леле, това от кога не го бех приму. Е... Пълно пока ще чисто. Ще тоже турки, да сега ще то го... Два марам. Назари, свинпом един. Что ты поможешь, а? О май гад. Действительно. Чё там? Сайт мой. Может ты не мой? Да. Абе, изкратен, какво стана, бе?